Скъпи приятели, в момента съм с господин Мартин Димитров, с който правим продължение на контракоментара от разговора ми с депутата от Левицата и част от националното там ръководство, както и да се нарича, на Българската социалистическа, бивша комунистическа партия, който каза няколко много интересни за мен неща, включително и повдигне въпроса за вероятността, необходимостта, по-скоро държавата, да обмисли, цитирам, инструмента на удържавяването като средство за справедливост по отношение на компаниите, които са ангажирани с... които не са ангажирани, ами по-скоро в компаниите, които са пряко въвлечени в разговора за цените на горивата в България. И понеже в думите ми имаше упрек към десницата, особено по времето на реформаторския блок, че не били нищо свършили едва ли не, затова помоля и господин Димитров да проведем с него този разговор. Добър ден! Здравейте! Кажете няколко уводни думи по въпроса. Първо искам да ви кажа, че предвид това, което се случва в България, е много важно между демократично мислещите хора да започне диалог, да потърсим начин да си помагаме. И смятам, че всички трябва да дадем шанс на демократична България, което е единственото обединение, което съществува до момента в демократичния спектър. Това е мое мнение, разбира се, което вас, господин Генов, искам да ви ангажирам. Не, аз няма да ви лиша от правото да го изразите това мнение, по простата причина, че тепърво смятам да коментирам в контракоментара си поведението на политиците, особено в предстоящите европейски, местни избори, а най-вероятно и извънредни парламентарни избори. Това е дълга тема, но със сигурност, давайки думата, аз отчитам факта, че говоря с политик. Тоест, вашето мнение в този смисъл е свещено и аз нямам право да го цензурирам по никакъв начин. На въпроса за цените на горивата. Моята логика е следната. И с Симов я изразих. Значи, цените се формират от три фактора. Производствената цена, пазарната цена и данъците. Данъчната тежест, данъчната ставка, ДДС и акциз. Ако искаме да разсъждаваме върху пазара, ние трябва да извадим държавата. Махаме ДДС, махаме акциз, които са най-ниски в Европейския съюз. И цената на горивата остава третата по височина в Европейския съюз от всичките 27 страни, все още Великобритания в Европейския съюз. Ние сме трети отгоре надолу, на трето място по най-скъпи цени. Това признак ли е, питах го и Симов, питам ви и вас, признак ли е за някаква вероятна, възможна, говоря умишлено условно, деформация на пазара на горивата в България? Признак е. Този подход да се разрежат цените без данъците го използвам вече няколко години, защото това дава възможност за сравняване и за сравнимост и показва как работи конкуренцията. Фактът, че в България цената без данъците е една от високите в рамките на Европейския съюз, дори често е над средната, т.е. много важен показател дали е над средната европейска, често е над средната, показва, че има проблем с конкуренцията на пазара на горива. По тая причина, докато бях в миналия парламент, започнах няколко инициативи, които искам да ви разкажа. Това беше моят въпрос. Да. Симов каза, че те нищо не били свършили десните. Костов е виновен за всичко. Това го знаем и тази мантра, нека го кажем така. Какво направиха десните? Какво направи реформаторския блок? Даже знаете ли, няма да говоря за целия блок в никакъв случай. Ще за говоря за моята работа. Да, okay. Да, заедно с колегите, с които работих. Значи, първото интересно нещо, което искам да ви казвам, което се позабрави, е следното. Ваньо Танов дойде при мене в началото на мандата ми като депутат в миналия парламент и ми каза, че по времето на кабинета Орешарски са махнати, забележете, изключени, част от измервателните уреди в данъчно-акцизните складове, с което контролният механизъм вече не работи. Той ми каза, те трябва да бъдат възстановени, господин Димитров, обаче никой няма желание да направи такова предложение. Всички се крият от темата и никой не смее да го направи. Аз му казах, за мен това е принципен въпрос, нямам проблем. Би трябвало всички акцизни складове да имат такива измервателни уреди. Правилно ли разбирам, че той ви е използвал в най-добрия смисъл на думата, Ваньо Танов, е използвал депутат за, пак в добрия смисъл на думата, лобиране, т.е. да се прокара някаква законодателна инициатива в парламента? Неговата идея беше да бъде затегнат и възстановен контрол. Значи, вижте, един народен представител би трябвало всяка добра идея, която е за повече контрол, за повече прозрачност, за повече отчетност. Да. Разбира се, аз тогава казах, че съвместно с него го правим това нещо. И заедно с колегите Петър Соф и Методи Андреев това го предложихме. Групата за натиск. Групата за натиск. Нещо, което никой не желаеше да предложи. И след това се подобри контрола и този по-добър контрол доведе, забележете, и до по-голяма събираемост и контрол от страна на държавата, на данъците. Това е първото, което направи.
Видяхме обаче, че това е само една крачка. Макар и крачка, която подчертавам, никой не смееше да направи. А тия неща трябва да се помнят, защото сега гледам пълно с герои. Да. Пълно с герои, но когато някой трябва да свърши работа, се крият под масата. И не може да ги намери. Какво ги плаши? Името Лукойл ги плаши? Кое ги плаши? Сигурно много неща ги плашат. Толкова са се оттъркали в зависимости, че не могат да свършат никаква работа. Има много хора, де толкова вече са се увъргалили, че никаква работа не могат да свършат. Следващото нещо, което направихме, внесохме един законопроект. Защото имахме информации от предишни години, че има проблем с достъпа до данъчно-акцизни склад. И какво измислихме? Ако се облегчи създаването на данъчно-акцизен склад, на вашите зрители, искам да обясня защо са важни данъчно-акцизните склади. Няколко думи. Значи, за да търгуваш с горива, да внасяш, да продаваш, ти трябва да имаш възможност да достъп до такъв склад. Там, като складираш горивото, няма нужда веднага да плащаш акциза, го плащаш чак тогава, когато реализираш горивата, което е много голяма помощ и прави възможен на практика този бизнес. За големия играч, какво това означава обаче? Ако аз съм... Ще стигнем до там. Окей, okay, добре, ще стигнем до там. Така, и внесохме такъв конкретен законопроект, който облегчаваше достъпа до, до данъчно-акцизните складове. Плюс, много важно друго нещо, карахме притежателите на данъчно-акцизни складове в края на всеки месец да публикуват свободните капацитети. Тоест, ако примерно Асен Генов реши да си направи малка фирма за горива, да знае къде има свободни капацитети за складиране. За да мога да ползвам склада да може под наем, грубо складове под наем, грубо казвам, точно така. Тоест, това би облегчило малките. ГЕРБ и БСП единодушно ни отхвърлиха законопроект. Тоест, когато става въпрос за теми като горива, те се обединяват и действат срещу интереса на, за повече конкуренция. Така, след като се случи това нещо, ние видяхме, че за да получим повече подкрепа от обществото, трябва да съберем допълнителни информации. И попитахме Министерството на финансите, кой ги притежава тия данъчно-акцизни складове като капацитет. Да. И познайте те какво направиха. Най-очакваното не ни отговориха. И като не ни отговориха... В медиите има, циркулира информация в медиите, че около 80%, ако не е 90%, са под контрол на въпросната компания. Така. Това откъде стана ясно? Това стана ясно от делото, което с Петър Славов заведохме срещу държавата, която е Министерство на финансите, които не ни отговаряха на въпроса кой притежава складовете. Да. Ние ги осъдихме. По закон за достъп до обществена информация. По закон за достъп до обществена информация. Това беше точната... Върховния административен съд и се оказа, че за едното гориво Лукойл притежава около 80% от капацитетите през 2015 година на данъчните складове и около 90% за дългото гориво. Но нямаме основания да мислим, че към 2018 края не са се променили нещата по някакъв съществен сега, начин. Аз съм се научил да казвам фактите, които знам. За 2018 трябва да разберем какво е положението. Но имам сериозно вече има съдебна практика и ако поискаме информация, би трябвало да бъде предоставена. Има съдебна по-лесна практика и ако искаме информация, пак няма да ни бъде предоставена и пак ще трябва пак да си сигурно. Okay. Да. Така добре, че, да положим нататък. Но искам да ви обърна внимание на вас и на вашите зрители, колко ненормално е тази информация да не е публична. Да трябва с години, забържете с години, да се съдим, за да достигнем до нея. И пак искам да ви обърна внимание, че по тази тема гледам герои много, но само ние съдихме държавата, за да разберем кой притежава данъчно-акцизен склад. А ГЕРБ и БСП винаги, когато имат възможност, гласуват срещу конкуренцията в българския парламент. А сега и двете партии, най-вероятно, ГЕРБ не съм чул още, но вероятно не е далеч от техния така факъл им това, ще обвиняват отново десните, не така наречените. Сега това, което аз съм особено впечатлен, господин Генов, е, че вие сте единствения, няма да ви нарека журналист, а обществени. Единствени обществени, който пита БСП защо са гласували с ГЕРБ онзи закон за горивата, с който удариха всички малки бензиностанции. Това от разговора ми вчера с Симон. Да, аз ви гледах разговора внимателно. И видяхте депутата Симов от БСП как почна да шикалкави, да обяснява, че той юли месец не се знае дали да не е бил в зала, да. Зала, къде бил, къде не бил. И видимо се изпадна в доста дискомфортна ситуация. Аз питам защо журналистите в големите медии, в големите телевизии не задават това въпрос на БСП и на ГЕРБ. Този въпрос беше от две компоненти. Първата е разрешителния режим или нареко лицензионен, да, и втория е капитала на фирмите. Понеже това е в пряка връзка с акцизните складове и възможността
въпрос, който задавах, вие казахте, ще стигнем до него, мисля, че сега стигаме до него. Ако аз притежавам 80-90% контролирам моя собственост от акцизните складове, какво това означава? Как аз мога да влияя върху пазара по отношение на малките играчи, да речем? Хипотетично говорим, разбира се. Да, разбира се, че говорим хипотетично, но това означава, че може да определяте цените, за да си държиш там горилото, вие определяте еднолично цената и вие решавате на кого да дадете достъп и на кого да не дадете достъп. И по тази причина, тук отново ще спомена Демократична България, това е наша инициатива и е коректно просто. Не е хубаво да го споменавам като инициатива от мое име, не е често. Да. Не, разбира се. Ние от Демократична България съзивахме през нашия евродепутат Малинов в Европейската комисия. Именно за данъчните складове и за възможните ограничения на конкуренцията, които могат да следват от една такава ситуация. И в оптималния вариант или идеалистичния, какво ще последва евентуално като процедура? Знаете ли защо съзивахме комисията? Защото има една много тъжна констатация, която направих за себе си тия дни. Че единствените процедури за защита на конкуренцията в България са тръгвали от Европейската комисия. Значи за пазара на електроенергия, и за пазара на газ, и за каквото и да било, забележете, да, защита на конкуренцията, тръгват от комисията. И с околната среда е така, обикновено стигаме до санкции, нали, от Европейската комисия. Там не съм толкова. Но въпрос ми беше какво би последвало хипотетично. Тя се задейства, провежда разследване и стига до заключение, че има или няма в България монополно положение. Това ли ще бъде резултат? Така, какво може да направи комисията? Може да поведе проучване, разследване и решението, което ние предлагаме е следното. Тя може да предложи други решения. Да. Може да си по-умни от нашите. Uh-huh. Това, което ние виждаме като решение, е данъчно-акцизните сходове да бъдат регулирани като обществени доставчици. Искам да обясня на вашите зрители с простички думи това какво означава. Да се отделят. Това означава да са отделно, цените им да се определят примерно от КЕВА, цената на достъп. Да има прозрачно ценообразуване и прозрачен достъп. Това обаче в България ние много добре знаем как става. Отделянето обикновено е ефективно, някой номинален собственик, управител или директор се назначава, който не само ситуацията е, нали, повлекал се или е пак в тия. Прав сте, за това не говорим просто за отделяне, говорим за ценообразуването да се прави от КЕВА. И говорим за това достъпа, да, от комисията. Десен човек да говори за държавен контрол и регулация върху цените, не ви ли притеснява? Ами вижте, това ситуацията е следната, господин Генов. Държавата, тя е измислила изискването за данъчно акцизи. Това не сме го измислили ние с вас. Тоест, вие след казвате, държавата, че се опитате да използвате ситуацията по най-добрия начин. След като държавата го е наложила това като изискване, и това е идея на държавата, и това е изискване на държавата, и тя го е наложила със сила, би трябвало да направи още една крачка, като ще го налага това със сила, поне да осигури достъпа на всички. Да, окей, да упростя тогава, да упростя. И имаме и второ предложение. Максимално добра сделка, максимално, как се казва, максимална полза от вече лошата сделка. Да. Окей, да, съгласен съм. Нещо такова. Кое е второто предложение? Второто ни предложение, за да бъда коректен, трябва да кажа, че то е споменавано и от различни състави на КЗК, но само е споменавано, нищо не е направено, е да бъдат използвани акцизни складове в съседни страни, членки на Европейския съюз, Гърция и Румъния, да бъде разрешен оттам да си държиш горивото и оттам директно да зареждаш бензиностанции в България. Това също е разумно, да. Ние сме общ пазар, не би трябвало това пазар, да е един пазар. Трябва да се разреши и веднага ще увеличи конкуренцията на пазара. Да, споменахме Газпром. Докъде достигнаха следители, докъде достигнаха нещата, все още ли бездейства правителството по отношение на възможността да поиска предоговаряне, обезщетение, компенсация за надвзети високи цени и така нататък от страна на Газпром? Нещо, което трябваше да направим. Аз ги следях до последния момент, до който ги следях, нямаше действие от страна на правителството. Понеже при вас имаме повече време, буквално за една минута няма проблем. Ще разкажа последния анализ, който направих. А именно, когато Европейската комисия започва процедурата срещу Газпром, тя защитава 8 държави. И мен ми беше интересно, тази процедура завършва... Польша, България, ще ви кажа, това са трите балтийски. Балтийски. България е четвъртата и централно-европейските Унгария, Полша, Чехия, Словакия. Румъния не беше, да. Okay. Без Румъния. Да. Тоест, централно-европейските Унгария, Полша, Чехия, Словакия, България, България и трите балтийски, да. 8. И ми беше интересно, тази процедура приключи май месец. Сега сме 6 месеца по-късно. Най-представителните цени, които намерих, ще ви ги кажа откъде, даже energy.eu, защото сигурно имате ваши зрители, които ще ми интересно да ловят като мене. Да. И ми беше интересно да сравня в тези 8 страни какво се е случило 6 месеца по-късно.
и открих, че в 5 от тях средно цените за крайните потребители, потребителските цени с данъците на газа, на газа, да, на, за крайните потребители са 20% по-ниски, отколкото в България. След арбитража на... След всичко, което се е случило. 6 месеца по-късно. Което означава, да, 20% по-ниски в 5 от тези 8 страни. Тоест България една, остава 7, значи в 5 от 7 цени добре, са средно, тогава средно малко 20%. Добре, по-бо да действам в случая. Иван Иванов, той е кадър на десницата, той е ваш колега от парламента и така нататък, той е шефа на КЕВР в момента. Не бездейства ли малко? Нищо не е. Вижте, много е важно да обясним ролята на КЕВР. КЕВР е счетоводител. Това е все едно в една фирма, която ако не вървят нещата на управленско ниво, да отидете при счетоводител и да кажете, защо не вървят нещата? Той е просто счетоводител. Каквото му дават, прави сметките. Тоест, ролята на комисията за енергийно и водно регулиране е при договорите, които някой друг е подписал, когато властта подписва, да направи сметките. Но ето, хванало е дикиш това, което прави властта, на своето бездействие да прехвърля горещия картоф към КЕВР. Това е просто въпроса, за да стане ясно, това е ролята на комисията. Въпросът е отличен. Комисията е един обикновен счетоводител и нищо повече. Тоест, отново, ако трябва да укоряваме някой, това е изпълнителната власт. Значи, предоговарянето на цената на газа, което вие много основателно поставяте като въпрос, е работа, дори не е на толкова на Булгаргаз, колкото на министъра на енергетиката. То на това ниво се договарят такива неща. Ако щете на цялото правителство, на премиера, това е тяхна работа. И тук... Не, премиера има други грижи в момента. Той... Вече извади сестра си отново като пиар инструмент. Сутринта имаше интервю нейно. В смисъл, предполагам, че много по-сериозна грижа му е неотложните протести по улицата, отколкото да договаря някакви цени на газа. А трябва да му бъде грижа, защото ако цената на парното бъде намалена 20%, каквото не искаме, това ще намали цената на газа поне с 10%. На парното поне с 10%. Обратно това, ако газа падне с 20%, ако газа падне с 20%, парното ще падне с 10%, което касае хиляди български граждани и това може да бъде основание за следващ протест. Така че трябва да бъде ангажимент и на... Това в вашите думи звучи като едно ефективно средство за противодействие на бедността, например. Да, така е. Така е. Имайте добре. Искам да още да продължа тази тема, да още малко дълбочина да вложим в нея, така и така ме питате. Аз се възползвам, че им повече време. Да. С Симов имахме 50. Европейската комисия създаде две възможности. Ние сме на път и двете да ги изпуснем. Значи първо даде възможност за минал период страните да си поискат наплатените сметки. Защото в самото решение на Европейската комисия се говори за несправедливи цени. България това отказа да го направи. Това е едното, което вече е пропуснало. А другата възможност, която стои на масата, е да бъдат предоговорени цените от тук нататък. И аз казвам, едното го изпуснаха, дано да не изпуснат сега и друго. Изпуснато ли? Минал ли е срока за първо? Да, минало. С задна дата не можем да поискаме обещетение. Срока беше около служебния кабинет на сегашния президент Радев, който нищо не направи, и началото на сегашното управление на ГЕРБ и така наречените патриоти, които също нищо не направиха. Да. И този срок е изпуснат. Така че за едното сроковете бяха изпуснати, сега да не ги изпуснем, казвам и за да предоговорим цените от тук нататък. Да. Ами да, нататък да караме. Добре, нека да довършим тази тема за Газпром последния начин. Може ли се каже, че такава политика на кабинета е в услуга на интересите на Кремъл? Без всякакво съмнение. Без всякакво съмнение. За съжаление, бе, Москва, България не смее да си защити интерес. И това, това правителство, предишното служебно правителство, миналото правителство пак на ГЕРБ, за съжаление, не смее да защитят интереса на България, което е крайно обезпокоително. А какъв беше случай с тази фирма руска, която пишеше законопроекта на България за Южен поток 2? По темата за газа отново. Тогава с колегата Петър Славов водихме отново едно дело за достъп до обществена информация. И от него стана ясно, че има основателни съмнения, че законопроекти, писани извън България, са били предлагани в България. Такива основателни съмнения се породиха. Ние не можехме да го докажем, разбира се, но пред всички журналисти изразихме своите основателни съмнения и се вижда, че от всички тия дела, които водим, има полза. Тогава беше казус, ако правилно си спомням, да се извади част от акваторията, така че да станат международни води и оттам да мине... Търсеше се начин как Южен поток да не бъде построен по европейските правила. Европейските правила
те не са в полза на някаква имагиневна Европа, те са в полза на всички европейски граждани. Да. 50% да, от капацитета... Виждаме от... Не, да обясня. Да. Извинявайте, че прекъсвам. 50% от капацитета да бъде свободен за трети страни означава едното просто нещо. Да не е руски монопол. Аз това искам. Да може по тази тръба България след това да купува газ от други доставчици. Това е идеята. Имах преди това, че както стана дума в разговора малко по-рано, на практика тези решения нали, на Европейската комисия, те влияят и могат да повлияят ефективно върху благосъстоянието на хората. Тоест, ако българското правителство спре да гледа в тавана и наистина се задвижи да поиска поне за в бъдеще предоговаряне на цените, това означава, че можем да имаме реално, по примера на Полша, до 20 или там другите 7 страни, до 20% по-ниска цена на газа. Хайде да поговорим малко геополитически по казуса. Меркел и Северен поток 2. Права ли или не е права, така ще задам въпрос. Наистина ли, както казва Тръмп, Германия става по-зависима с него от руския газ или по-скоро там правилата на неправилата, структурата на пазара е различна? Ще призная пред вас, че по-малко усилия влагам в геополитиката, защото не зависи от нас. Но усилията на България трябва да бъдат насочени в посока за изграждане на общия енергиен съюз. България все още няма интерконектор с нито една страна. Представете ли си? След три мандата управление на ГЕРБ, нито един интерконектор не работи с Румъния. Е физически изграден, т.е. тръбата има като тръба, но понеже няма компресорна станция, веднага ще ви обясня какво е това на румънска територия, която би изравнила налягането, а без нея не може да работят системите, тъй като румънската система е с малко по-ниско налягана от България. Няма нито един интерконектор. Т.е. какъв енергиен съюз, какъв газов хъб, като ние нямаме още нито един интерконектор след три мандата управление. И това не е, дето ме питахте, това не е случайно. Да се върнем в България. Това е просто липса на защита на интересите на България. И да се върнем в България, електронното гласуване. Като човек, който е ангажиран с каузата, вашия коментар върху внесения законопроект. Какво на практика според вас означава този законопроект? Какво ще направи той? Знаете, че вносителите на електронното гласуване с колегата Славов, вероятно имаше и други колеги, не си спомням. По самите текстове работихме заедно с гласували без граници, хора, които много се бяха ангажирали и положихме много усилия всички заедно и в момента се чувствам, как да го нарека, че едно добро дело е на път да бъде провалено. Защото сега ГЕРБ и патриотите са внесли законопроект, с който на практика отменя машинното и електронното гласуване. Нека се условим електронно. Вие разбирате дистанционно. Дистанционното електронно има предвид от компютъра вкъщи. Защото аз задавам въпроса в контекста на машинното гласуване, нали, електронно, във всяка секция. С машина. Колкото са в страната, 12 000 или колко бяха, с машина. За вашите зрители трябва да допустим, че е дистанционно електронно гласуване от компютъра вкъщи, а машинно е с терминална секция в изборната. Терминално устройство, което е като банкомат. С закона се предлага да има такива устройства само в 1000 секции от 12 000, което е нищошно малко. Под 10%. Под 10%. Тоест на практика се слага спирачка за неопределен период от време да се въведе поне машинното гласуване в секцията, нали, за дистанционното. На практика и двете. Идеята на ГЕРБ и на патриотите, бих добавил и на БСП и ДПС, между целият сегашен парламент имат пълен консенсус. Какъв политически мотив виждате за този законопроект? Вижте, сегашната порочна система им върши работа. Избирателна система. Дайте си сметка, че машинното гласуване броят машини и те броят както трябва. Нали виждате, че банките правят своите транзакции по електронен път и така се става просто за милиарди по целия свят. Да. И всичко е наред. Или като има проблемите, бързо се решават. Когато се брои на ръка и на хартия, възможните злоупотреби са хиляди повече. Възможните спекулации са хиляди повече. Не е ли трудно? Аз съм... Тук леко се разминаваме в оценката си на реалния мащаб на злоупотребата, манипулация на изборите в секциите. Имам предвид, нали, с фалшификация на конкретните резултати. Не е ли малко нереалистично, особено в големите градове, в които все пак комисиите са доста разнородни, и аз съм бил много пъти в комисия и наблюдател и броя, и член на комисия съм бил и така нататък. Не е ли малко нереалистично да твърдим, че
на това ниво стават мащабните измами? Не е ли просто през, примерно, тоталния контрол на публичността, които политическите партии през контролираните от тях медии държат? Това е истинското промиване на мозъци и купуване на гласове. Разбирате ми въпроса? Не мога да си представя 14 души в секция Люлин, примерно, ще се наговорят всичките да фалшифицират в полза на ГЕРБ, на БСП или на който да било. Моето лично мнение е, че най-големите злоупотреби се случват в по-малките населени места. Но ако си представите, примерно тези 12 000 секции, 3-4 000 са в малки населени места. Там няма 14 членни комисии. Там има, са 5-6 души, но пак са крайните поляризираните партии по време на избори. Има ГЕРБ, БСП, ДПС. И БСП и ДПС по много въпроси гласуват заедно. Ето сега, например, заедно ще отменят дистанционното електронно гласуване и машинното гласуване. Заедно гласуваха рестарта на Белене. Заедно гласуваха разпределението на квотите в Висшия съдебен съвет. Заедно гласуваха закона за горивата. Заедно избраха Иван Искров за втори мандат. Заедно избраха Цветан Гунев за шеф на Банков надзор, да, тогава, когато се случиха нещата с КТД. За малките села, въпреки всичко, аз мисля, че проблема е много по... прозаичен, нека го кажем. Далеч не е толкова конспиративно, не е свързан с манипулации. Хората се познават един друг и много добре знаят. 10 комуниста, 3 от ДПС-то, 2 от ГЕРБ, нали, и 7 и 8 примерно, нали, като гласуват за някой друг, е ясно кои са те. Там хората просто натиска и по друг начин се упражнява през... Той е психически на практика. Нали. Или ще спрят да ти дават хляб в магазина, или ще спрят да ти дават дърва, нали, за зимата, за огрев, или фураж, нали, за животните. И те там дисциплинирано гласуват. Там няма, дори мисля, че не е нужно да ги купуваш в този смисъл. Ти ги държиш под контрол, но по друг начин. Аз бих ви задал следния въпрос. Ако ние имаме проблем машинното и дистанционно гласуване, защо призикват поредния огромен скандал, за да го отменят в най-поредния? Не, така, защото просто няма да могат технически до изборите да въведат 12 000 машини, защото това са обществени поръчки, това е софтуерно обезпечаване, обучение на персонала и така нататък. Не е ли прозичен от проблема? Както ме гледате капацитет. Така, знаете ли кога аз за първи път гласувах експериментално машинно в България в София? Аз лично, както ме гледате. Не, няма откъде. За първи път гласувах експериментално машинно в 2009 година. Тоест първия експеримент на ЦИК с машинно гласуване беше във Френската гимназия. Да, 10 години са достатъчно време, да. На 12 000 секции, да. 2009 за първи път гласувах машинно. И нямаше проблем. 10 години не стигнаха на ЦИК. И мен, ако ме питат, и 100 години няма да им стигнат. Което означава, че те просто не желаят, ГЕРБ и БСП и ДПС не желаят да има машинно гласуване и не желаят да има дистанционно електронно гласуване. Аз бих продължил това, което вие казвате, следната посока. Има много мъртви души в избирателните списъци. Вероятно, част от тях продължават да гласуват. И ако се въведе машинно и дистанционно електронно гласуване, това ще затрудни гласуването на мъртвите души. Друго нещо. Дистанционното електронно гласуване ще позволи на от тия 1 100 000 българи в чужбина, имаше някакво изследване, което ги определи, че са толкова, според мен са повече. Да. Представете си половината или 70% да гласуват, защото от компютъра вкъщи вече е много по-удобно. Да. Имаше и референдум, хората си го поискаха и го защитиха. Да. Това ще обърка сметките. Вие си представете, че при такава висока избирателна активност може ДПС да не прескочи 4% бариера. Техните хора са фиксирани. Но може пък ГЕРБ или БСП да получат 50 плюс 1 гласа. Това не е малък риск. Да, но знаете ли, при по-висока активност това е представително. И ако хората искат да гласуват за ГЕРБ и БСП, имат правото да го направят. Съгласен. Крайна сметка, така е по-честно. Ако всеки сам се избира съдбата и развитието си. Нека да приключим с тази реплика, така е по-честно. Проведох този разговор с Мартин Димитров, защото така е по-честно. Тъй като господин Симов, тук ще бъде ироничен, вчера не бях, другар е Симов, он е ден, каза неверни неща и от разказа на Мартин Димитров чухме как стоят точно нещата и чухме какво направи десницата, какво направиха десните в парламента, в който те бяха представени и групата за натиск, така наречената, Мартин Димитров, Петър Славов и Методи Андреев. Да, благодаря. Господин Димитров, благодаря ви за този разговор. И аз благодаря.